По отношение на програмата за развитие на селските райони, която сега подробно ще ви бъде представена, ние наистина направихме някои промени. Намалихме така до възможния минимум всички бюджети по мерки, свързани с техническа помощ. Размера на техническата помощ при нас ще е по-ниска от старата програма. Различни мерки, тип меки мерки, които са свързани с обучение, консултации и така нататък. Опитахме се всичко, което можем да вземем от мерки, които нямат пряко въздействие върху конкурентоспособността и на земеделските стопани и инвестициите при вас, да ги насочим точно към тези мерки. Разбира се, ние сме... Аз мисля това ти да го представиш. Разбира се, ние сме спазвали изискванията, които имаме по отношение на мерки, свързани с агроекология, опазване на природните ресурси и други подобни. Надявам се това, което сме направили и което ще ви представим, разбира се, да удовлетворява в по-голяма степен вашите необходимости. На мен лично, примерно, би ме се искало и допълнителни промени да направим. За съжаление обаче няма как да няма общински мерки, няма как да няма инвестиции в канализация и ВиК, т.е. имаме задължителни условия, които независимо, че бюджета ни е намален, трябва да изпълним като инструменти и мерки в програмата за развитие на селските райони. Няма как всичко да се насочи само единствено към земеделските производители. Важно е програмата да в по-голяма степен да удовлетворява вашите нужди. Мисля, че така това е достатъчно, което казах. Още нещо искам да допълня. В хода на тази среща, годишна може би, която имате, разбира се, с колегите от Министерството на земеделието и храните, които вчера са представили директните плащания, ще говоря с тях. Много е важно да имаме обратна връзка. Много е важно това, което вие видите като промени, които могат да се направят и са възможни, да ни ги кажете в такъв открит диалог и ние да ги направим. Безцелната критика е, как да кажа, тя няма полза нито едната, нито другата страна. Тя може да служи само за политически цели, за абсолютно нищо друго. Искам да кажа, че в момента, в който влязохме в мандат, ние си проведохме съответни консултативни съвети и по животновъдство, всички, които са, и направихме някои промени и в наредбите, за да защитим българското производство, разбира се, и наредба на 26 за директните доставки, и наредбата, която касае доставките и храненето в детските градини и училищата. С Асоциацията на свиневъдите направихме миналата седмица среща, предложиха други мерки, които да защитят производителите на месо в България. В момента ги работим като промяна в законопроекта. Тоест, добре е да се насочим към конструктивен диалог, към предложение и дебат за промени, мерки, които са възможни и които биха подкрепили българското производство. Ние сме отворени за това. Разбира се, за да стартира кампанията по директни плащания от 1 март и да имаме възможност да заявяваме мерките, чрез които ще получите 1,5 милиарда подпомагане за догодина, за да стартираме мярка 4.1 за инвестиции в материални активи края на март. Надявам се, промени от тук насетне по това няма как да правим, защото аз имам предложение, примерно от животновъдни организации, как трябва да променяме схемата за обвързаното плащане на животновъди. И аз им задавам въпрос така: вие искате ли да имате подпомагане и да тръгнем от 1 март с кампанията, или искате да правим нови нотификации и да оставим за до година? И някои ми отговарят: да, по-добре да няма кампания 2015 година, отколкото лицето хик, щото животните какви да получава 100 лева повече от мен. Това не смятам, че е полезен диалог.